Какво става, хора, аз съм Dark Ninja и днес ще играем на Clash Royale. Така. Уоу! Уича! Гати късмета! Бомтавар. Изследвам. И 3 бомбера. Добре. Уича веднага го слагаме на мястото на... мястото на Тумстоун. Да. И нека пристъпим към играта. Бе, този е по-силен от мен, what the fuck? Гати. Добре. Що ми играеш мръсно? Няма проблем. Ай, стига, бе. Добре, няма проблем. Ай, стига, бе, гати. Не, не е джант скелета. Аре! Не! Добре, ето тук. Ето тук трябва да рискувам. Да, получи се. И победа. Аре де. Най-после се пас достоен противник. Кауича е една от най-силните карти за мен в игра защита. Опа, обаче това тук не трябва да се случва. И изобщо не трябваше да става. Изобщо. Ай, стига. Ето този бомбер ми обърка работите. Бегай, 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 бегай! Ай, стига, как? Не!
Бе, тук ще се опитам да го объркам. Ето да им къде ще се защитим. Добре, остави пеката. Което значи, че го изравнявам. Не. Не. Вау. Не, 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 не. Не. Вау. What the fuck? Надеят не стана. Добре. О, не. Трябва да издържа. Трябва да издържа. Да, издържа. Три седмици. Ако победя, отивам на трета арена също и на него му трябва победата, така че много труден двубой за нас двамата. Ето сега да видим. От той какво прави в момента? Не знам, но това трябва да се възползвам от това. О, накрая това доста заболя. Един балон. Така, той пусна пека. Аз не стига елексира. А, да, вижте му кулата. Да, това е гачи. Така трябва да спрем видеото сега. Ето така спечелих. Вау! Не, няма да си вземам. От четвърта арена започват легендаритата, което е супер. И време да отворим Crown Chest. Какво ли може да има? О, барбени, отключих. Селемарос, бомтари, 23 гоблина. Гати тъпото. Тези барбериани. Да, ще ги све на място на Гоблин Хът. За арена 4 се изискват 1100 копи. Добре. Той е много последен от мене. Как може да напусните също такива? Бре, започнал с страшна... Ексбол! Гати! Не!
Той как стана толкова бързо? Гаче. Не. Добре, да видим барберианите. Така. Приготвил съм стрелите. О, това бе голяма грешка. Която аз ще се възползвам както винаги от нея. Ето, сега ще вземем сигурно и втората кола. Да. Я да се боря с 3 звезди. Какво гледам? Добре, този го бих отново. Добре, ще му започна с страхотно нападение. Добре. Добре, Валкирия не трябваше да използва тук. Но той пък също направи огромна грешка. Добре. Моята атака победи. Видяхте колко демейдж взех. Ноп. И балон от другата страна. Така сега с стреличките. Чакаме за нещо по въздуха, ако ме пусна. Случайно, но не ми пусна. Опа! Видяхте, че той има балон. Бах ти гадното и да имаш балон. А да им пусна. Да, то бати грешката. Как се чусам? Така, 2-0 за мен. Идва финалната права. Вижте ми статистиката каква е. Добра е. Еми, това беше всичко от мен, хора, за това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, се абонирайте за канала ми. Можете също така да харесате видео страницата ми или пък този видеоклип. Също така можете и да оставите по един коментар. До скоро!